Здравейте! Тази рецепта имам от милата ми баба Анче. Нейните сладки, пълнени сухи чушки си приготвяме всяка година за бъдни вечер задължително. Освен, че са много вкусни, така приготвените постни чушки чудесно се съчетават с другото традиционно ястие за бъдни вечер – постните сърми с кисело зеле. За приготвянето на сладките, пълнени сушени чушки ползваме много лук и много моркови – по половин килограм, както и 350-400 грама ориз. Поради това, че количеството лук е голямо, наситнявам го в чопър. Така става по-бързо и по-лесно. Поръсвам с малко сол преди това. И нарязваме морковите в чопър или ги настъргваме на едро ренде. Парченцата трябва да са дребнички. Такива не трябва да има. Тези са добре. След като го нарежем, слагаме лука да се задуши с 3 супени лъжици олио в голям съд на висока температура. Когато олиото се сгорещи и лука започне да се пържи, доливаме съвсем малко водичка, разбъркваме и намаляваме котлона на умерен огън. Доливаме му по съвсем маничко водичка, колкото едва да се покрие дъното на съда. Разбъркваме, изчакваме да се изпари водичката и пак доливаме. Така, по маничко. Целта ни е лукът да е нито пържен, нито сварен, а задушен. Когато лука ни стане прозрачен и леко започне да покафенява, добавяме морковите. Продължаваме да разбъркваме и сипваме повече вода, но без зеленчуците да плуват в нея. Осоляваме с 1-2 чайни лъжички сол, според това колко солена е солта, която използваме. Опитваме ястието и преценяваме. Като имаме предвид, че тепърва ще се добави ориз и още вода, която ще намали степента на осоленост на ястието. Плънката ври тихичко на котлона и изчакваме търпеливо да се задуши. Този ненапрегнат ритъм на готвене ми позволява да се занимая и с другите подготвителни работи по коледните празници. Например, винаги се приготвям тези чушки и сърмите от предния ден. За деня на бъдни вечер оставям питката и баницата с тиква или штрудела, а у шаф мога да сваря дори 2 дни предварително. Когато водичката в тигана се изпари и остане съвсем на дъното, а морковите и лука са омекнали, е време да добавим другите подправки. С тези подправки ще сме щедри. Слагаме 2 супени лъжици чубрица и 2 супени лъжици червен пипер. Разбъркваме добре и оставяме да къкри. Измиваме ориза под студена вода и го оставяме да се отцеди. А ние добавяме захарта в плънката. Слагаме 4 супени лъжици захар и разбъркваме добре. След 2-3 минути добавяме измития и отцеден ориз. Разбъркваме отново и доливаме 1 чаша вода. Изключваме котлона, но оставяме с места да продължи да се готви и оризът да започне да набъбва. След 10-ина минутки сваляме тигана от печката. Ориза е изпил всичката вода. Оставяме го да почива още 10-ина минутки, колкото леко да се охлади. За тази рецепта ползваме задължително сушени червени чушки. Избираме ги да са приблизително еднакви и здрави. Измиваме ги и ги почистваме от остатъци от семки и ги накисваме за 10-ина минути в хладка вода. Не повече. Искаме само да станат малко по-еластични, а не да омекнат изцяло. През това време и сместа за пълнене ще се е поохладила, за да може да се работи по-лесно с нея. Опитваме преди да започнем да пълним чушките. Сместа, с която ще пълним чушките, трябва да е много сладка и леко, ама съвсем леко пресолена. Всъщност пълним чушките с по-голямо количество лук и моркови, отколкото ориз. Накрая обаче резултатът е просто невероятен. Доверете ми се и няма да съжалявате. За пълненето използвам малка лъжичка.
пълним внимателно, така че чушките да се напълнят до острия край, без да се скъсат. Изтръскваме и притискаме внимателно ориза. Подреждаме чушките в дълбока тава. С това количество плънка напълних 15 чушки. Остатъкът от сместа поставих между чушките. Поливаме с 3-4 супени лъжици олио. Набождаме с вилица чушките близо до острия им край. Правим това, за да може да влезе вода и надълбоко в чушките и ориза там да се сготви също толкова добре, колкото този близо до отворения край. Заливаме чушките с вода, колкото едва да ги покрие. Слагаме ги във фурната, предварително загрята до 170-180 градуса, да се пекат. След 35-40 минути изваждаме тавата. Част от течността вече е попила в чушките или се е изпарила. Чушките изглеждат апетитно запечени, но още не са готови. Сега ще ги завъртим внимателно, за да не се скъсат. Искаме запечената страна да попадне отдолу. Ще ги върнем бързо в фурната, за да се дозготвят и да се запекат и от другата страна. След още 30 минути чушките ни би трябвало да са готови. Ароматни, пълни с пухкав сладичък ориз и апетитно запечени. Пръстите си да оближиш. Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на пълнените сухи чушки ще намерите и в описанието под видеото. Непременно опитайте! Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го! За вас е лесно, за мен приятно. Сгответе го с приятели! Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. До нови срещи, весели празници, а вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща!